Здравейте! Вие гледате Светът и ние и затова светът е по-близо до вас. Аз съм Йоана Левиева Сойер. Предаването ни днес е под знака на проведените вчера парламентарни избори. Ще ви разкажем подробно как гласуваха българите в чужбина. Тяхната активност беше изключително висока. 465 изборни секции имаше по цял свят, от Нова Зеландия до западния бряг на Съединените щати. Подадените заявления за гласуване бяха над 87 000. Това след минути. Започваме сега с най-важното, което се случи днес по света, събрано от Емилия Запартова. Френският предприемач Бернар Тапи и съпругата му са били пребити и ограбени в дома им в нощта срещу неделя. Те са били нападнати от четирима маскирани мъже малко след полунощ. Двойката е била изненадана, докато е спяла. Крадците са отнесли бижута и два скъпи часовника. 78-годишният Тапи е успял да се обади на съседите. Той е отказал болнично лечение за разлика от жена му. Бернар Тапи страда от рак на стомаха и хранопровода. Символ на социалния успех през 80-те, той се впуска в политиката, става депутат и министър. Бивш собственик на Адидас, на медии и на футболния отбор Олимпик Марсилия, Тапи излежава 5 месеца затвор за корупция и данъчни измами. Сега води дело по аферата Креди Лионе. В центъра е споразумение за 400 милиона евро, присъдени на Тапи от частен арбитражен съд. Впоследствие през 2015 решението беше отменено и сега Тапи обжалва. В Ерусалим беше възобновен процесът срещу премиера Бенямин Нетаняху по обвинение за корупция и измама по три дела. Днес съдът изслушва встъпителната реч на обвинението и показания на свидетели. В същото време президентът Реувен Ривлин започна консултации с представителите на всички 13 партии, влезли в кнесета след изборите на 23 март. Президентът трябва да определи депутат, на когото да възложи съставянето на правителство. Крайната дата е 7 април. Дясноцентристката партия на Нетаняху Ликуд спечели изборите, но няма мнозинство. Според израелските закони, въпреки че е подсъдим, премиерът не е задължен да се оттегли, освен ако не е осъден. Наводнения и свлачища в Индонезия и източен Тимор причиниха смъртта на 76 души и оставиха без дом хиляди други. Бедствието беше предизвикано от тропическия циклон Сероя през уикенда. Само в една от индонезийските провинции жертвите са 55 и 40 души са безследно изчезнали. Над 400 са евакуирани. Пострадалите и жертвите в островната държава източен Тимор са главно в столицата Дили. Там са евакуирани над 1500 човека. Прогнозите за циклона са, че може да се засили и да донесе още дъждове, вълни и ветрове. Сега към темата на деня. Българите в чужбина класираха политическите партии в различен ред от господавателите у нас. Водеща политическа сила за тях се оказа формацията на Слави Трифонов «Има такъв народ», която получи 30,6% от гласовете при обработени 100% от протоколите. Следва Демократична България 17,6%, ДПС 13,3%, ГЕРБ 8,7%, Възраждане 7,4%, БСП 6,5%, Българското национално обединение на Васил Божков взима 5,5% от гласовете и формацията Изправи се, мутри вън 4,2% от гласовете. Навсякъде в изборните секции в чужбина имаше дълги опашки, а в Лондон около 100 души не успяха да гласуват. Повече ще ни разкаже сега кореспондентът на Българското национално радио Василин Маринов. Веско, здравей! Само 35 бяха секциите във Великобритания след Брекзит. Очевидно това доста силно се усети при вас. Добър ден от Лондон. Да, така е. Някой даже каза, че това е предизвестено бедствие, че има толкова малко секции, но така е по закон. Не могат да бъдат разкрити повече от 35 секции, тъй като Великобритания излезе от Европейския съюз на 1 януари. При това положение, както знаем, бяха подадени доста заявления за отваряне на 87 секции като цяло, но само 35 отвориха врати в уречения ден. При това положение, разбира се, много хора трябваше да се стекат от други места, където преди това са гласували, и това, разбира се, доста затормози работата на секционните избирателни комисии, образуваха се големи опашки. Сега активността беше много голяма. Човек трудно може да прецени наистина дали всичко това е в резултат
по-точно от това, че има много по-голяма активност или от това, че много повече хора се стекаха на едно място поради другата причина, че не могат да гласуват по предишните си места. Но факта е факт, имаше огромни опашки наистина и споменатата секция, тя е в Северен Лондон, Палмърс Грин. Останаха около 100 души и след като секцията работи един час извънредно, както е по закон, не можаха да упражнят правото си на глас. Хората бяха много недоволни, наложи се да дойде полиция, която посъветва гражданите да се разотидат и ако имат някакви претенции, да ги докладват в посолството на Народна република България. Тепърва ще видим точно каква е била активността в Великобритания. С какви резултати разполагащи около изборите при вас? Ами аз успях дори да си направя една бърза сметка на базата на това колко хора са гласували за отделните партии, така че излиза, че във Великобритания са гласували около 32 000 души. По груба сметка, това горе-долу отговаря на очакванията, защото се предполагаше, че около 1000 души ще гласуват в секция. При 35 секции това са 35 000. Разбира се, точната цифра ще научим по-късно. Има секции, в които гласуваха много повече от 1000 души, каквато беше паркинг, например. Там всъщност бяха отворени две секции тази година. Понеже си дадох труда да обикалям доста секции в изборния ден. Мога да кажа, че там се работи много здраво и усилено. Там именно бяха пренасочени и хора от секциите, които имаха по-големи проблеми, сериозни проблеми с хората в Северен Лондон, каквато беше и Палмърс Грин, каквато бяха Уолтъмстол, Стратфорд, където се стекаха много хора. В Стратфорд, например, интересното бе това, че много хора отидаха там, защото на север от Лондон, в Ист Англия, както е известен този район тук, дойдоха много хора, които по принцип гласуват в Колчестър или Ипсвич, но им беше удобно просто да хванат влака, да отидат до Стратфорд, където има голяма гара и да упражнят правото си на глас. Веско, аз ти благодаря. Очевидно за места с голяма диаспора, каквато е Великобритания, ще трябва по някакъв начин изборното законодателство да се преразгледа. Благодаря ти. Повечето големи международни медии и новинарски канали отразиха изборите у нас. Авторитетното издание Политико публикува графики с резултатите, като направи сравнение с резултати на предишния парламентарен блок България. Вижте и още. Financial Times отбелязва, че дългогодишният премиер на България Бойко Борисов има предимство да състави правителство за четвърти път. Изданието обаче отбелязва, че лидерът на най-бедната и корумпирана страна в Европейския съюз, според Transparency International, ще има трудности да формира коалиция, защото много от противниците му заявяват, че не искат да участват. Премиерът Бойко Борисов призова опонентите си да формират заедно широко управляваща коалиция, пише Associated Press. Според агенцията, изборите са били и референдум за Борисов след месеци на антиправителствени протести и растящи случаи на COVID в България. След като доминира българската политика в продължение на 10 години, на Борисов му останаха малко естествени политически партньори, пише новинарският канал France 24. И още, Борисов ще срещне трудности да се задържи на власт след прилива на гласове за партии, които са против корупцията и против статуквото. Телевизия Al Jazeera също отразява българските избори под заглавие «Антиправителствени партии набират сили на изборите в България». Между 2 и 5 часа чакаха на опашка българите в Германия, за да гласуват. При това там имаше открити рекорден брой секции – 69 в 51 населени места. Най-много подадени заявления за гласуване имаше в Мюнхен. Капка Тодорова е сега на скайп линията ни с повече подробности. Привет, Капка! Колко време чака ти за да гласуваш и с какви данни разполагаш за Германия? Здравейте! Лично аз чаках близо 5 часа, над 4 часа и половина в Берлин. В Берлин имаше 4 секции и
страшно неочаквано даже много хора, желаещи да гласуват. Опашки имаше още при отваряне на секциите до сутринта в 7 и разбрах, че се е наложило, всъщност това се е наложило във всички големи градове в Германия, денят да се удължи до изборния ден до 21 часа, за да могат да гласуват всички желаещи. Това, което мога да кажа е, че всички, които са искали да пуснат бюлетина, са успели, за разлика доколкото чух от Великобритания. Тук обаче имаше и най-много секции отворени в чужбина. Доколкото така вече първите данни са ясни, печелят Демократична България и партията на Слави Трифонов Има такъв народ. В Берлин, например, Демократична България води. Има такъв народ е на второ място, поне до тук. В Мюнхен доскоро беше обратното. Слави Трифонов беше водещ. Но това са двете партии. Бих коментирала с две думи. Протестен вод бих нарекла това необичайно активно гласуване в Германия от страна на българските граждани. Настроенията сред хората на опашките, на които стоя и ти, вълнуват ли се истински от това, което се случва у нас? За какво говореха там? Все пак беше Великден при вас. Да, това също така беше повод да има очакване, че може би повече хора ще се откажат, тъй като е почивен ден, беше хубаво времето. Но въпреки това хората предпочетоха да зачеркнат така почивния си ден и да го прекарат по опашки. Мога да кажа, около мен говореха предимно, наистина бяха гневни хора. Това е което мога да кажа. Разбира се, избирателите на Демократична България, обикновено това са студентите или бивши студенти, които работят в Германия. Техният вот е по-скоро за. Те познават програмата на своята партия и я подкрепят. Останалите така толкова... Обикновено вотът е доста разпилян между различни партии в Германия. Този път и аз съм изненадана, че е толкова консолидиран. Хората бяха гневни. Темата беше джипката и парите, които се пилеят в България, без това да има ефект върху живота на техните близки. Така че в крайна сметка може би резултатът е логичен при този гняв. Капка, последно, знаем, че Германия е известна с това, че там винаги има ред и добра организация. Може ли това да се каже и за гласуването на българите? Имаше ли някакви проблеми или хора, които не успяха да гласуват? Не всички успяха да гласуват, макар че беше през цялото време така, беше на косъм, тъй като наистина прииждаха хора. Аз бях на път, два пъти дори се откажа, защото много, много време се чака. Смисълта, че ако се върна при вечер, ще няма да има опашки. Но се оказа, че до последния момент са идвали хора. Всички успяха да гласуват. Полиция на няколко пъти е предупреждавала в Берлин и в Франкфурт, доколкото знам, мисля, че и в Мюнхен, да се разпръскват все пак хората, защото тук има много строги мерки срещу пандемията и задължително е отстояние на метър и половина дори и навън, както и събиране на повече от двама души в една групичка е забранено, така че опашките се проточваха наистина с километри. Но в крайна сметка българите в Германия се умяха да гласуват масово и въпреки това да спазят тези строги ограничения, без да има намеса на местните власти. Благодаря ти, Капка. Видяхме и картина от Германия. Последно приключи гласуването на българите отвъд океана на западното крайбрежие в Съединените щати. В Чикаго, където живее най-голямата българска общност, отчитат висока избирателна активност и определят организацията на гласуването като добра. Ива Стойкова разговаря с българи от избирателната секция в културния център Магура. Вижте! Отвъд океана при висока избирателна активност премина гласуването в Чикаго. В неделния слънчев ден в избирателна секция Магура са гласували около 800 души при предварително регистрирани 140. Нашата общност по принцип е много активна тук. И аз лично не съм изненадана, още повече, че хората се интересуват от живота в България, от политиката, от динамиката. Всеки е оставил близък.
там или има желание да се върни. Хората не само стават по-интересуващи се от политика, но някак си, ако мога да използвам думата, ние сме заразени от американската демокрация вече. Видели сме как тя работи и вярваме, че ако участваме в избори, ние ще променим нещо. По неофициални данни, общо в Чикаго са гласували около 3000 българи, включително много млади хора. Хора около техните 20 години, може би студенти тук или може би вече деца на българи, които са дошли тук, но те участваха в изборите и гласуваха с български документи за самоличност. И аз бях много зарадван да видя такива хора, да говоря с тях и откровенно ги поздравявах за това, че са дошли да гласуват. От избирателна секция Магура в Чикаго определят организацията като добра, а самите гласоподаватели като отговорни, защото са спазвали всички мерки. Времето за гласуване е отнемало от 10 минути до половин час, а за регистрираните онлайн под 5 минути. Гласувалите в Турция са 13 942. Това е резултат на определен процент от обработените протоколи в големите градове Истанбул, Измир и Одрин. Все още не са обработени протоколите в трите града с много българи – Бурса, Чурлу и Явала. Активността се очертава доста по-ниска от 2017 година, когато в Турция гласуваха 30 000 души, по-ниска и от 2013, когато там гласуваха над 66 000 и несравнимо по-ниска с 2009 година, когато до урните в Турция отидаха над 100 000 души с български паспорти. Ето репортажа от Истанбул на Александър Марков и Владимир Богдански. (4600 са гласувалите в Истанбул на тези избори при 100% от обработените протоколи. От тези 4600 гласоподаватели, 3700 са гласували за Движението за права и свободи. Такава е равносметката към този момент. Очакват се протоколите от Бурса, Ялова и Чорлу, градове компактно населени с български изселници. Иначе на тези избори имаше два огромни проблема за българските изселници в Турция, които са около 350 000. Първият проблем са опашките, които се извиха пред избирателните секции, а вторият проблем – декларациите, които трябваше да попълват преди да гласуват. Още преди началото на изборите от изселническите организации предупредиха, че 35 секции разкрити в Турция, ограничение, което важи не само за страната, но за всички държави извън Европейския съюз, да това ограничение ще доведе до невъзможност всички избиратели да упражнят правото си на глас и ще предизвика опашки. Така и стана. Въпреки това, до 20 часа всички, които искаха да гласуват, успяха да го направят и не се стигна до удължаване на изборния ден. Втория голям проблем и на тези избори се оказаха декларациите. По три пъти секционните избирателни комисии, особено в Истанбул, трябваше да променят решенията си дали да приемат или не предварително попълнени декларации или изселниците да попълват тези декларации собственоръчно пред членовете на секционните комисии. Стигна се до напрежение и остро несъгласие в някои избирателни секции, но в крайна сметка попълването им предварително беше разрешено от Централната избирателна комисия. Със сигурност активността в Турция ще бъде по-ниска от тази през 2017 година, когато в цялата страна успяха да гласуват над 30 000 изселници. Доста по-ниска от тази през 2013, когато успяха да гласуват около 60 000 и много по-ниска от 100 000, които упражниха правото си на глас през 2009. С това ние завършваме, но винаги можете да ни намерите във Facebook, както и на интернет страницата на БНТ. Останете с нашите новинарски емисии, а веднага след нас и с България в 60 минути. Довиждане!